Една от 5-те могили. Его там върху 5-те могили. Там е петата. И тук са 4 в редица. Летище София. Витоша. Лозенска планина. Изненадващо. Рива не се вижда. Стара планина се вижда много добре. Его Моркаш. Тополска баба, Звездец. Това е Моргана. Това е Софийска стара планина. Връх Чукала е там, от голема стара планина. И дали това там беличкото може и да е връх Ком. Ама не е сигурно. И там е Люлин планина.